ми в длъжност е всъщност огромното очакване на българските граждани към действията на институцията Омбудсман. Още от първия ден ме чакаха десетки, стотици жалби, които бяха адресирани персонално към мен и във всеки един от дните, в които съм омбудсман, броя на жалбите е двойно по-голям от предния период, т.е. на ден получаваме по 50 жалби и 20 души лично идват в приемната на омбудсмана в София. Десетки са тези, които се обаждат по телефона, тъй като имаме отворена линия за жалби на граждани. При нас може да се подаде жалба по имейл, чрез интернет, чрез куриер, да се дойде на място, да се напише в свободен текст, но така или иначе институцията е залята от жалби на граждани, които показват според мен две неща. Първо, че наистина има огромни очаквания за реакция и за съдействие от националния омбудсман, и второ, че правата на гражданите, защитата на правата на гражданите в България наистина е на достатъчно ниско ниво, че администрацията повсеместно си позволява да се държи високомерно, надменно, пренебрежително към обикновения човек и това означава, че хората имат нужда от една институция, която да се намесва и да ги защитава в всички тези случаи. Ангажимента, който поех при встъпването си в длъжност, беше да съм омбудсман в действие, да пресрещам проблемите на място, така че аз още от първия момент излязох от кабинета си в София и задължително един ден от всяка седмица съм някъде в провинцията, извън София. Имам приемни, каквато ще имам и днес в Благоевград, и се срещам с различни хора, граждански структури, НПО-та, хора, отделни групи, които имат конкретни проблеми, отделни граждани. Аз заедно с моите експерти се опитваме да помогнем на решаването на максимален брой от поставените пред нас проблеми.